Играем Roblox. Ето ми го. Да, ето ми го Roblox. Днес ще играем. Вие сте канала Симона Бомбона. И да, абонирайте се за канала с лайк. И да започваме някоя игра. Да. Айде. Сега ги махаме тези. Просто марили хората. Аз отиваме така. В хора паднах. Да. Ето сега скачваме на някакви възглавнички. Епилини. Принцес. Да. Бе, пак ли съм такива скапани неща? Да, направих. Така, още има много. Хора! Писна ми от тия. Хора! Пак ли паднах? Не знаех, че е нещо. Не си чувам колата. Натакаме да си чувам. Имам още две. Дай пак наново. Да, я се чувам. Още едно. Готово, хора. Вие играете ли Roblox? Аз играя. Това много занася баси майката. Майте, аз много мразя. Ето защо. Я видя колко е висока тази стълба. Тези стълбички. Хора пак на много. Защото... буга! Ти сериозно ли? Преминах го най-накрая. Много са такива, бе. Хора! Аз много по-овърстирвам. Хора. Пак ли, бе? Nissan Silvia S13. Бетон кола.
Това е малко трудно според мен. Чакай да пробвам. Пак ли не го минах? Как така не е? Това що за нас е толкова и това е, баси майката. Цяко. Countdown. Защо нищо не съм направила? Бе. Ти ми гръмна колата е. Оф, ще гръмна след малко. Чакай, човека не иска да Коленете те са и там, и тая. Ето там аз също не мога да мина едно скапано нещо, бе. Трябва да се трудят и там. Защо? Това много по-бавно е, без майката. Ах, добре, продължавам. Давай, той. Оф, са не ме карай! Как не е? Абе, защо правите, бе? Да скачаш! Не ми харесва. Чакай ме друго. Бе. Не можеш. Много ня гадня сивика. Много ня гадня там сивика ще пробвам. Оф, най-накрая ги минах тези. Не, че... О, за те възглавнички ми това е много трудно. Шинго, нещо. Погледнете как. Добре, погледнете. Това е вече бързо да хватит. Оф, ти си брутален. Ох, май гад, кой ги е измислил тези възглавници? Да скачваме върху тея, бе. Кой ги е измислил? Кой? Оф, ти сериозно ли в момента? Защо? Погледнете тая. О май гад. Аз съм обърната в момента. Венко, ти докъде си, бе? Защо? Оф, ти сериозно ли, бе? Да, как го мина току-що това? Ти на анимето докъде си, бе? Погледнете, аз скачам като някаква... То не казвам какво. Шинго. Поглед... При хора, просто ако не стане това... В респект искате да го бия, брат. Може да продължаваме с другата игра. Може да продължаваме вече с другата игра, ако искате. Ема, хондата много кара. Вече мисля, че правя гибови. Бе! Момиче скапам. Заради това питам докъде си на анимето, сега не знам.
погледнете. Буквално аз не мога да скоча. Защо не мога да скачам, бе? Хора! Добре, на последното защо не мога да скочвам? Въобще не знам. Погледнете! Как скачам? Да! Почти го бех минал. Току-що. Добре, защо, бе? Добре, мога ли да минаваме от така? Да прескачам. Мина го! Супер! Това какво беше току-що? Какво беше току-що това? Минал го. Добре. О май гот. Началото е. Кое е трудното на това, че не го да разбера? Само малко по-бързо от ходата. Изборах да се. Не, закачих ли някъде? В момента е студено. Ако стъпа на тея, Как излизаш? Колата ми тръгна като седнах с пуста. Ресет. Силиката малко бързо. За тази така стои. Не работи с контролите. Пуста. Май гад. Да, пак ще се върна. What?
съм аз, бе. What? Сесил? Какво? Да, е. Какво направих току-що? Трябва да скоча. Само че... Тук... О, да, успях. Но в момента ми е студено, хора. Какво правиш, бе? Много е студено. Пак ли трябва да минавам тази шатър, че не мога да разбера? Не знам как ще сме. Какво? Аз в момента... В момента не знам какво правя. Това си ми зваш. Умрях. Не тръгва, завиш. Какво става? Ами не иска. Ти не тръгва, брат, какво става? What What the fuck става? What the hell? Пак трябва да го минавам, да скапам. Тъпо нещо ли? Какво направих току-що, бе? Бах тъпото, бе, защото не иска да ходи човека, бе. What? Маля, аз съм бах ти умнява, маняк. Какво? Аз съм цепра парко аспирашка. Какво? И бах ти гледна. Чапром си бията. Ей, това беше. Виждаш как си играта. Теди не спална нова кола от движение. О, да. Не спална нова кола докато се в движение. Да. Добре. Майка му ведна журналистка. Сега ми не бачкат. Ще откача. Ето така правя. Много чува. Хора! Ще ми писне. От тази игра ще ми писне верно. Наистина. Погледни. Аз за къде съм другите погледни. Аз казвам първо колата, маху е. Погледнете другите. Тук не са. А погледнете аз тук не съм. Какво направих току-що, бе? Какво направих? О май гад. Аз... Пребе, защо не са го измислили това, бе? Игачи скапаното. Колата е, колега. Добре, е вест. Мале. Ева смайт. Супер! Аз го минах. Така че... Мисля, че... Още малко и трябва да отидем към другата игра. Въпреки, че имаме още много
Просто трябва да побързаме малко. Да, трябва да побързаме. Добре, сега какво трябва да направя? Пак ли? Пак ли това, бе? Гати хората сте. Добре, айде свършваме до тук с играта. Така че. И продължаваме с следващата игра. Където този път. Ето такава. Да. Трале, трала, ли. Ли, рали, ра. Басималът. Какво? What? Добре, но то не се показва нищо. Аз в момента май трябва да се разходвам. Мисля, че... тук... Това ли? Чай малко. Не. По-рано. Там 6 и не знам нещо. Защо се лъжа? Мисля, че чай. Бомбадиро, крокодило. После това... Така. Да, мене. Беше супер фан. Жи. Ей. Так. Ей, те много бърз нещо. Какво стана, басимаката? Мале. О, това беше. Балерина. Мале, това как залита. Holy fuck. Ето го тунтун. Буквално. Или не е забавен. Да, има нещо в колата. Тия много залитат дали всичките. Ето е трипи, тропа. Те опробвам това другия си. Това е много сладко. Това беше страшно. Ма не, ако ти да... Ма е това. Да. Просто... Да, разбира се. Да, точно, това е проблема, че на него му идват, а аз не. Е, това е. Бла. О май гад. Да, взимах нещо такова с него. Ето имаме да сентинг, само че неговото по-добро. Или няколко пъти имахме накрая, как бяхме само аз той. Примерно имаме седмици. Уау. И втората ми карта е тройка, неговата четворка. Как? Добре. Не. Чай малко. На тази ръка? Не си. Добре. Ма тук нещо... е това е, бе. Не си излязъл на флъш.
Това е много яко. Разбира се, че е това. Матео. Не, на мен си е. Не е супер фан. 7 часа. И то пак не е малко, брат. Това са 3 часа плюс. Дай му нещо. What? Аз колко минах? Вау! Това е много яко. Омагиато! Да. Не, добре. Аз ти казах точно преди това, че ще го направя. Няма да се. Как тази еничка ще използвам за риза? Добре. О май гад, аз паднах. О, Имаш ли нещо? така. Ще. Аз бях фурнал сигурно с фулхаус. О, бе! Заради тебе ли пак, бе? Как да стигна до тебе толкова далеч? О, мага! Значи така, така, Имам някакво направи, брат. така, Няма. така. И тук беше да има болки. После така. И накрая си, като ми взеха После вахни перс това. на мене. Опа! Хайкард. Готово. Сега мога да си играя. О, те не ги знам. Ето тези. Дия. Може да се появиме в други портали. Се слухай. Сега малко ще си поиграйкам. Мисля, че аз искам и тази шапка сладка. Ма не може, че е с парички. Добре, аз отивам на бързалката. Какво? Май гад. Да. Аз качвам така. Тук. Трябва пак, брат. Колко ще бе, човек? Аз съм долу. Леле, колко ще нагоре, бе. Това направо цяла България може да се види. Колко още бе? До 6-тия етаж не може да стигне. Така. Така. Май гад. Аз там ще бъда. Като с паутенце. О май гад. Аз стигнах.
Са. Оба. Аз така изтеглих. Лесно и бързо. Не бе. Първо 1, 2, 3, 4. Какво направи, бе? Какво наприма? Значи, първо, второ, трето, четвърто, мисля, че пето, не. Първо, второ, трето, четвърто, пето, шесто. Първо, второ, трето, четвърто. Пето, не съм сигурна. Значи първо, второ, трето, четвърто, пето, шесто, седмо, осмо, девето. Оба. Набързо го такова. Набързо! Аз не мога да имам. Трулимело, труличина. Перманент ли съм на трета, брат? Второ, трето, четвърто, пето, шесто. Арама. Мисли. Седмо, осмо, девето, десето. Оп. Така мисля, че сега искам да се празумна. И беше много забавно. Беше много забавно, хора. Искате ли още една игра? Добре, айде. Още. No. Сега е тази. Не. Глорбо. Фотогриловай. Не забой понякога, да. Нямам. Друга игра. Ето е. Сега ще играем и после чао хора. Да, до нови срещи. Така. Да. И да. Те влезоха вече в такова, бе. Ма аз имам си такова. Ау. Обиците ми. Хора. Поне. Добре.
Не знам къде искате. Къде са сиицки? Добре. Ти на коя камера си? На коя камера? Не! Мафи! Предпоследна игра хора, защото мисля да холда ям. Защото виждате ли колко е тъмно музика? Малко ме обърквам. И така че ще се видиме по-късно. Така че ще се видим много срещу. Вижте каква е яка музиката. Не, какво направи? Добре си, Пак ли тая победи тук? Човек. Това защо излиза тук? Извън контрол, без майка. Не. Ето тъмно си. Ето още малко по-тъмно. В никой не. Аз през цялото време съм без ABS и Traction. О, последно. Аз чуя защо спина малко около. Виж отдясно как имаш ABS и TCS. Y и T. Не, хора. Добре, последна игра. Айде. Да изиграем, защото аз в момента с слушалки и ме болят ушите. Защото имам убийци, бе. Хора, имам убийци аз. Знаете ли, че имам убийци? Не, как успя? И са много яки. Това към планината ли е, брат? Много удобно. Вижте, да? Ето го там розовкото. И тая избега. Аз искам чувам по-високо от тебе, ма. Мале, това е толкова по-добре са. Не. Вие това направих също нещо като те. Добре, айде, давай ни. Аз искам поне с нещо. Да, нали? Поне с нещо. Поне с нещо, да. Хора, поне е с нещо наистина. Няма около нас друго зелено. Ай, друго. Добре, няма второ синьо. Има само 4.
Само 4 човека останахме. Само 4 останахме хора. Човека. За малко. Само добре, 5. Добре сега. Добре, айде последно. Това е, че толкова лесно. Последна. Деца ще ядете ли? Да, съждам се. Тук що? Нищо. Айде се тая. Аз искам с кончета. Ще ми... Твоя цвят конче. Но сте бавни, ме. Конче такива. С малко те от две да паднат. Едновременно да паднат. Да. Така. Чакайте. Добре, айде хора. Чао. До нови срещи, хора. Другия път ще играем Барби. Да. Но няма се да ви е харесало това видео. И да сте се абонирали за моя канал. Чао!